Здравейте, приятели! Специалната мисия на това издание на Балкан Фолк е да ви направи съпричастни на втората серия от обзорния филм за петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Припомням ви, че музикалният форум се проведе от 21 до 30 август на Южното българско Черноморие. В него взеха участие над 100 колектива с 2000 изпълнители от десетки страни в света, като Индонезия, Корея, Китай, Русия, Латвия, Иран, Хърватска. Взеха участие и много колективи от цяла България. Те представиха всички етнографски области на нашата страна. В миналото издание на нашето предаване видяхте част от основните и съпътстващи събития по време на шампионата, а днес ще ви представим съставите, които бяха номинирани за голямата награда. Интересни минути предстоят. Very folk. World folk. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото премина петото юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2015. Най-престижният форум от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ се проведе от 20 до 30 август 2015 година и прие домакинството на едни от най-живописните селища на българското Черноморие – Бургас, Несебър, Обзор, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. В хрониката на световния фолклор имената си записаха 2000 участници от 120 творчески състава и 20 държави, организатори на Световния шампионат по фолклор World Folk със Световната асоциация на фолклорните фестивали, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Световната фолклорна академия. Сред медийните партньори на шампионата и тази година беше интернет-телевизията Еврофолк, която излъчи на живо всички официални церемонии и концертни изяви на участниците. Хиляди потребители на глобалната мрежа от целия свят имаха възможност да бъдат зрители на шампионата, с което форумът продължи да се утвърждава като съвременна форма за съхраняване и разпространяване на фолклорното изкуство. Журиращата комисия на Световния шампионат по фолклор World Folk базира своята работа на правилата за оценяване на световната ранглиста по фолклор. Оценките от представенето на колективите са валидни за класирани и в световната ранглиста по фолклор. Едно от най-високите отличия е номинацията Златен Орфей, която осигурява право на участие на номинираните състави и в класирането за Гран-при на шампионата. След 8-6 часови концертни програми, журито на петото издание на форума отсъди престижното отличие на 18 фолклорни състава. Bye.
30 лет. Нашият колектив вече е на 30 години. Тази година отбелязахме юбилея. Ние танцуваме от 5 до 65 годишни. Танцуваме латвийски танци. Правим и различни постановки. Много и различни. С деца и възрастни. Само с дечица, малки групи, с по-големи групи. По характер танците също са много различни. Класически танци. Имаме и много хумористични танци. Ние танцуваме с усмивка и ако имаме някакви проблеми, ние продължаваме напред и танцуваме още по-добре. Ние сме много щастливи от наградата. Много ни харесва тук. Сцените са много хубави. Така сте направили сцената, че природата танцува заедно с нас. Също така ни харесва, че тук има някакво спокойствие. Никой не нервничи. Всичко минава толкова мирно, без стрес. Аз работя с децата от октомври месец 2014 година. От тогава до днес можем само да се похвалим с награди, с участие на фестивали. Деца, радвате ли се за високото отличие, Златен Орфей? Да! Как се постига Златен Орфей? С репетиции, с тренировки и желание. Най-важното е желание, което децата неоспоримо го доказаха това нещо. Отговорност, дисциплина. За първи път се качваме на световната сцена. За първи път успяваме да имаме толкова високо отличие и такива постижения. Просто чувството е неописуемо и личи по лицата на всички танцори. Радостни, че участваме в този световен фестивал. Това за децата е дебют и много голямо постижение. Студиото има 6 групи, 6 танцови ансамбли. Студиото е на 11 години вече. 11 лет тому назад создал са первая група, которая сейчас... Преди 11 години създадохме първата група, която сега е държавен ансамбъл, общински, който има много награди и гран-при и е участвал в много фестивали в различни страни. Студиото ни вече има почти 400 деца. Ми още много работаем, сутра до вечера. И въобще, ми, они въобще 2 года... Много работим, от сутрин до вечер. Те танцуват само от 2 години. И аз съм много щастлива, защото те работиха много преди да дойдем в България. Ние не сме очаквали това. Това е първата ни награда. Репертуарът се състои от народни грузински танци. Абхазури, гандагана, мохаури. Това е фолклорът на Грузия. Старинни грузински танци в изпълнение на тези малки деца. Кополети е много древен град в Грузия. Намира се на Черно море. Ние с вас сме съседи. Thank you.
ова година имамо... Тази година дойдохме тук 39 човека. Оркестърът постоянно се разширява. Всяка година избираме по 10 от най-добрите ученици, които да включим в оркестъра. Оркестърът включва учители, стари ученици и нови ученици. Изпълнихме няколко хърватски традиционни произведения. Имаме произведения и от Босна и Херцеговина. Главните цели на оркестъра са да запази нашата култура и традиции. И свирим главно народна музика. Инструментите са тамбури. Едната теория е, че тамбурата идва от Персия, а друга, че идва от Турция. Много държави фолклорът е в криза, но при нас няма криза. В школата имаме няколко стотин ученици, които свирят на тамбура. Другите инструменти в оркестъра са самица, имаме и контрабаси, виолини, имахме и хармоника. Добавяме както нови инструменти, така и нови музиканти. Възрастная група, у нас и дети до 13 лет. Имаме старша група, но имаме и деца до 13 години. Най-големите са на 17 години. Групата е още млада, само от една година работим заедно. Трудим се много и решихме да покажем какво умеем. За този конкурс репетирахме през цялото лято. У нас в репертуаре много народных танцев. Репертуарът ни включва много народни танци и от Южна, и от Централна Молдова. Искаме да покажем по-малко от всички региони на Молдова, защото танците са много красиви и костюмите са много красиви. И затова ние искахме да демонстрираме всичко от нашата Молдова. Очень быстрый у нас характер, есть и медленные танцы. Характерни са бързите танци. Имаме и бавни в Централна Молдова, но на юг танците са много бързи. Нужны и качества, нужна и много работы, очень много работы. За тези танци са нужни качества, но е нужна и много работа. Танцорите трябва да работят и самостоятелно. Не само на репетициите, но и по сами. И малко талант е нужен, за да можем да танцуваме по-добре и това е видимо вече. Очень хорошо чувствуем, потому что это так. Чувстваме се много добре, защото е хубаво да сме на фестивал. Да чуем и да видим как свирят, как танцуват другите участници и въобще да бъдем тук, на това красиво място. Всички сме много щастливи. Всички сме учили в музикално училище. Някои вече са позавършили, но продължават да свирят на кокле и си мисля, че им харесва. Инструментът се казва кокле. Това е латвийски народен инструмент. В древността е бил такъв, малко по-маничък. Ние сме свирили също и на по-големи инструменти. Изпълняваме латвийска народна музика и също така пеем. Свирим и класическа музика, обработки на класическа музика и съвременна музика също. Thank you.
The group created 2006. Групата е създадена през 2006 година с идея да се запазят нашите традиции. Танцорите ни уважават родните си традиции и се опитват да ги представят по всякакви поводи и на всякакви събития. По време на нашата работа сме имали много участия. Били сме в Турция, в Испания също. It's a student, as I said, traditional dances. Моите танцори са студенти, изпълняват традиционни танци. Това е велико, защото не танцуваме съвременни, а само автентични танци. Това са танци, които моят дядо е създавал и танцувал, и моята баба. Така че танцуваме автентични танци от Босна и Херцеговина, особено от западната част на страната. Я практически со второго класса учусь у Николая Александровича Кравцова, профессора. От втори курс уча в класа на професор Кравцов в Университета по култура в Санкт-Петербург. Може да се каже, че просто ми провървя, че попаднах при него. Това е голям късмет и затова сега свиря по неговата система на неговия акордеон. Като учител, Кравцов е прекрасен. Виждате сами, номинация Гран-при. Не очаквах, че това ще стане. Во-первых, что можно сказать, то, что он немножко компактнее. Вот то, что видите, сколько клавиш. Първото, което мога да кажа за акордеона, че е малко по-малък. Виждате колко клавиши има тук. На обикновен акордеон са повече. Он сделал все ноты круглыми, чтобы легато. Свързани са. Клавишите са по-заоблени, за да се получи по-полегато. Долният ред е пренесен по-нагоре, за да бъде удобно да се свирят виртуозни произведения. Кравцов е изобретил този инструмент с идеята акордеонистите да са наравно с баянистите. Много ми харесват българските произведения за акордеон. Прекрасни са просто. Аз свиря на Сантур и също така съм администратор на нашата група. Изпълняваме традиционна персийска музика и всички свирим на различни персийски музикални инструменти. Останалите ми приятели свирят на Салар Муртазави, свири на даф, а също така е ръководителя на нашата група. Следващият ми приятел е вокалистът на групата, а също така изпълнител на сетар, казва се Ехсан Насиби. Следващият ми приятел е Амир Гохариян, той свири на атар. Той е също така и композитор на нашата група. Умит Нагахами, той свири на томбат. Реза Шариати свири на инструмент, наречен камунче. Прилича малко на цигулка, но е с други способности. И има кожа тук, което го различава от цигулката. Следващият ми приятел е Амир Нагхави. Той свири на бамтар. Този е басов тар. Има басов звук. Това е Ферещте Модарешаде. Тя се изявява чрез пеене. Yes, sir.
тази сцена сякаш е вече наша. Изпълняваме най-хубавите си песни, получаваме най-хубавите си награди в това голямо, грандиозно събитие, което е тук в обзор. Тукашната награда много ни удовлетворява и ни дава сили за по-нататъчен полет. Това е най-важно. Става е от дълги години, от 69-та година е сформиран. Имаше моменти, в които състава беше ансамбъл. В момента пак е само певческа група, но имаме съхранени много стари доспадски танци. Мислим за в бъдеще да включим и изпълнение на няколко стари доспадски хора и до година да се представим ние с, освен с песните, с някой стар обичай и с стари хора. Вратите на читалището са винаги отворени за всички, от най-малките до възрастните, каквато е нашата група. Много се радваме, защото има приемственост между поколенията. Това е традиционен корейски музикален инструмент, наречен гялгуен. Както виждате, има 12 копринени струни. Свиря на него от около 10 години и вече съм професионален гялгуен музикант. Това е гелмунго. Можете да извлечете звук от него, като натиснете тези струни върху колчетата. Има 16 дървени прагчета на дясната част на корпуса. От много стари времена корейците са оценявали радостите на живота високо. Следователно, корейската музика е много радостна музика. В същото време тя може да бъде и статична, и умерена, и отново ентусиазирана и оживена. Аз съм облечена в традиционни корейски дрехи – хампонг. Костюмът има горна част, жаугори и пола – чима, и са направени от коприна. Добре ли изглеждам в тях? Благодарим за наградата, благодарим на журито за високата оценка и това, което обещахме е да надградим над националния, вече сме златни медалисти от световния шампионат. Българан е създаден през 2011 година от самодейни танцори. Какви са по професии хората в него? Най-различни професии. Счетоводители, компютърни инженери, музиканти, заболекари. Репертуара беше женски шопски танц, мъжки тракийски танц и доброжанска сюита. Искаме да изкажем огромна благодарност към целия организационен екип. Организацията е на супер ниво, всичко е точно, няма закъснения, а конкуренцията е много висока. Присъства много държави на много високо ниво. Това е световния шампионат.
Кешвар Болгарстан. За пръв път сме в България. Смятаме, че е хубаво и хората са мили. Това е хубава страна. За първи път идваме в България. Казвам се Алави и съм композитор и изпълнител на сантур и ръководител на ансамбъла. Да представя членовете на групата. Милат Мурти, изпълнител на каманче, господин Фарзат Алави, певец, Ехсан Хосрави, перкуси, изпълнител на ирански перкуси, господин Йософ Алави, изпълнител на тонбак, господин Махди Кахези, изпълнител на рабаб. Името на инструмента е сантур. Има 73 струни на него. Инструментът се казва рабаб. Основно персийски и афганистански инструмент, за който са нужни кожа и дърво, за да бъде направен. Иранската музика има две разделения – традиционна музика и фолклорна музика. Традиционната музика в Иран има 7 лада. Основните корени на традиционната музика са в фолклорната музика. Щастливи сме, много щастливи. Пожелаваме успех на всички групи. Харесваме всички от тях. Групата е на 40-41 години. Има много студенти от Познанския университет по технологии. Харесва им да танцуват, да пеят и свирят. Така че днес сме тук в България, за да покажем на хората нашата култура. Познан е бил втората столица на Полша, така че е прекрасен град. Пълен с студенти, индустрия, движение. Представяме различни 12 региона на Полша, 5 национални танца, различни костюми, ръчно изработени и с типична музика от всеки регион. Е голямо отличие за колектива. Представи достойно читалището в село Туркинче и община Дряново. Оркестъра е от кавал, акордеон, тъпан, гадулка. Като всички от оркестъра могат да бъдат като солисти, съответно и като група. Плюс това имаме три певици, които също могат да се изявяват като солистки, като дует и като трио. Кавала е един от много хубавите инструменти български. Той е с нежен звук, може да свири в няколко регистъра. Гадулката е също много интересен инструмент, лъков струен инструмент, който може да изпълнява както бавни, така и бързи мелодии. Има много специфичен звук, тембър. Пожеланието се става да се запази, да придобие нова популярност, да защити името си и до година на Европейския световен шампион.
За мен беше много интересно. Тази прекрасна вечер ние видяхме много хубав концерт. Много, много съм доволен от представенето на нашия състав, защото изпълнителите са много специфични. Дори и в Китай рядко можем да видим толкова хубави концертни изпълнения. В Китай има общо 56 етноса и всеки един си има своята култура, своите характерни особености. Пожелавам им големи успехи на фестивала. Нашият състав е създаден през април в 2009 година. Репертуарът ни е много автентичен и много оригинален за Китай. Изпълненията ни носят духа на монголската националност. Типични за нас са и музикалните инструменти. Този инструмент се казва матооцин, буквално глава на кон. Инструментът свързан с нашата история. Аз представям характерното пеене във вътрешна Монголия. Вид народна песен, която се нарича Чампио. В песента се разказва за вече омъжена девойка, която тъгува за родния си край. Характерното за Чампио е, че няма ритъм, защото се пее в степта, в много голямо пространство и почти няма ритъм. Моят танц изразява благодарност, правя го от сърце. Изразява благодарност към моя роден край, към природата, към небето, към родителите, към всички. Силно обичам своя роден край. Много ми харесва България. И много благодаря на България. Ние сме много доволни от организацията на шампионата и сме много радостни, че имаме шанс да свирим в България. Много щастливи, много се радваме, че сме оценени по този начин. В действителност не очаквахме, че толкова добре ще бъдем приети тук. Много сме радостни, че така се получиха нещата. И още повече, че видяхме и знаем колко силни колективи участваха в конкурса. Затова сме още по-доволни. Огромен форум. Отговорността е тройно по-голяма, защото танцуваме не само за зрителите, но и за журито. А когато има телевизионни камери, това е още една отговорност и затова ние малко се притеснявахме. Миналата година празнувахме 45 години, откакто сме заедно. И за тези години ние сме били на много фестивали. На практика имаме участие навсякъде, много и различни страни. Постарахме се да покажем националния си фолклор. В Латвия има 4 региона. Ние представихме фолклор от всеки регион по малко.
мамо, не намери гинка. Не намери гинка, мамо, не намери гинка. Лята не родинка, мамо, лята не родинка. Баща не мъжника, мамо, бащина градинка. Лята не родинка, мамо, лята не родинка. Баща не мъжника, мамо, бащина градинка. Приятели, харесахте ли си вече някоя от песните? Ако е така, гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64 или ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Припомням ви, че кодът на старата столица е 5004. Има още един трети вариант за връзка с нас – то е в интернет. Адресът ни там е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път!